Привет, името ми е Кристиян Илиев и съм участник в предстоящия сезон на Mentor the Young като младеж. И това видео съответно е предназначено за моя ментор, който е бил назначен за мен, за който не знам нищо все още, но ще направим така, че той да разбере малко повече за мен. Както казах, казвам се Кристиян. На 23 години съм. Трети курс съм в Софийския университет, специалност чиста математика. И полето, в което искам да се развивам към този момент е компютърното програмиране. Занимавам се отскоро съм стажант в софтуерна компания като програмист, Astea Solutions. Отделно преподавам математика, водя упражнения по анализ и алгебра в университета по архитектура и строителство АСГ и геодезия. Да, общо взето това е за мен. Имам доста големи амбиции да направя силна кариера в тек индустрията. Искам да го направя бързо, оптимално, естествено без да пропускам фундаментални стъпки, но да бъда ефективен и да успея още на млада възраст да се кача в йерархията, в хубава, добре оперираща компания, да имам възможност да се добера до лидерски позиции там и да, хубав път в силна компания е за момента дългосрочната ми цел. Предполагам, ментора, който ми е назначен, има известен опит в това. Бих искал най-вече да почерпя от неговата експертиза, да получа насоки, да имам възможност да се поговоря с такъв човек, който е готов да сподели своя опит, преживяване и какво би направил на мое място от моята позиция, ако естествено препознае себе си в мен. И да, това е общо взето. Предполагам, ще имам още да се опознаваме лично, но надявам се това видео да е било съдържателно и да помогнало да добиете някакъв контекст около мен, моята личност, амбиции и цели. Довиждане!